Ха! Реал Мадрид Бенфика отново в Шампионската лига един срещу друг. Само няколко дни след като вратаря Трубин вкара в 98-та минута на Реал Мадрид. Реал Мадрид остана извън топ 8 заради загубата от Бенфика под падащия дъжд на Далуш. Остана извън топ 8 и ще играе 16 на финал. Жребия отреди в този 16 на финален сблъсък съперник да е Бенфика. Реал Мадрид Бенфика в два мача на 17-18 февруари и 24-25 февруари реванш на Бернабео. 16 на финалната фаза. Готов ли е Реал Мадрид за реванш? Мбапе вкара 2 гола на Бенфика при загубата с 2-4 на Далуш, но Бенфика игра чудесно в предни позиции, реализира голяма част от своите положения и победи за да влезе в топ 24. Сега 16 на финален сблъсък между тези два гиганта. 15-кратния шампион Реал Мадрид и двукратния Бенфика. Ето ги останалите двойки. Монако, ПСЖ в изцяло френски сблъсък. Галатасарай и Ювентус. Дортмунд срещу Аталанта, Карабах, Нюкасъл, Брюш, Атлетико Мадрид, Бодю Глимт срещу Интер и Олимпиакос срещу Леверкузен. Победителя от двойката Реал Мадрид Бенфика ще играе срещу някой измежду Спортинг Лисабон и Манчестър Сити, но жребия за осмина финали, четвърт финали и полуфинали на турнира е на 27 февруари, след края на 16 на финалната фаза.